широк. Букви оживяват като магичен срок. В класните стаи миговете летят, мечтите наши заедно растат. Отец Паисий, училище добро, тук изгрява нашето утро като злато. Учим, пеем с радост и мечти, със сърца горещи все напред върви. Книги ни разказват за света широк. Букви оживяват като магичен срок. В класните стаи миговете летят, мечтите наши заедно растат. Отец Паисий, училище